Тази история ще започне с огън и трапеза. Когато сте пътували дълго до онова място, на което за няколко дни ще свиете гнездо. Уморени сте, но сърцето ви трепти, защото знаете, че утре ви очаква приключение. Приключение, което започва по-тъмно, за да хванете първи слънцето. И да го хванете не от удобството на меката постеля или топлата стая, а от билото на планината. Символ на една страна. Да видиш рано сутрин как планината диша е смиряващо изживяване. Тук, където всяка секунда времето може да се смени, защото като същински пъкостлив старец, Стара планина обича да изненадва своите гости. А нейните истински стопани, нейните постоянни обитатели, можем да видим от специални укрития, без да им се месим в плановете, без да им променяме живота. Те си имат тяхната важна работа, а ние – нашият шанс да гледаме, да снимаме. Защото е важно да помним, че ние на тях сме им гости. И когато умората надделее, когато сетивата са пълни, очите вперени напред, но умът все там, горе, или все там между дърветата, или все там покрай реките, тогава можем да седнем в някоя чайна на някоя хижа, да се стоплим, да поговорим. И после обратно в нашата си барлога, там откъдето приключението започва, за да го преживеем отново.